Здравейте ви, Vox 7, аз съм Firewax и сега ще играем Wipeout в Minecraft. Чухте ме добре. Ще играем Wipeout, един уникален мап, който пресъздава играта Wipeout напълно. Така това е едно от изпитанията на Wipeout. Сега ще се опитам да направя него. Ще направя други епизоди, в които ще ви покажа и другите съоръжения от този мап. Така, правилата са да не читваме, да не използваме файмод. Ако паднем във водата, да отидем до някоя от платформите. Така, пускаме се по водна стена. Отиваме на ледената платформа. Така. Първото изпитание минахме. Следва второто. Трябва да внимаваме да не паднем в кота. Но, точно това направих. Паднаме. Трябва да се върнем. Оф. Как може да падна тук? Път сме да го минем. Така, минахме второто изпитание. Сега отиваме към боксовата стена. Трябва да сим този бутон, за да се включи стената. Ето това стана. Така, ще се опитам само 2-3 пъти, защото почти невъзможно. Ето, виждате какво става. Изчакваш първото и другите веднага те върхлитват. Ето. Още веднъж, ако не стане, ще заобиколя. Тът в истинската игра, ако паднеш веднъж, заобикаляш. И не е толкова трудно с тези. Така, сега ще заобиколя. Отиваме към четвъртото изпитание. Големите, както наречено, четирите топки. Тук в играта Minecraft е много по-лесно, отколкото в истинската игра, защото там отскачаш, а тук оф. А тук просто скачаш и заставаш на място, там отскачаш така. Сега да се скача. Ще включа само файмода да се скача. Не да мина изпитание, което е забранено. Така, сега ще се опитам пак. Така, първата топка минат. Втората е тя. Така. Третата. Сега трябва да има четвъртата. Направихме го. Сега отиваме на платформата за последното изпитание. Така. Така. Хоп. Път сме да го минем и него. Ще го минахме. Целта е за да отидем до тези платформи във водата и да изключим тези редстоун торчове. Така, сега трябва да е до другото. И това означава, че съм минал мапа. Съм минал това съоръжение, не целият мап, защото то е пълен с съоръжение и препятствия. Така. Това беше от първия епизод Wipeout Minecraft. Да кажа, че този мап, очевидно, както виждате, не съм го правил аз, просто си го изтеглих да го игра. Така. Айде да ви го покажа. Това беше първи епизод, очаквате още епизоди от Wipeout. Това беше. Довиждане. Дано ви е харесало.